Тази сутрин се събудих. Прекрасна моя чао. Прекрасна моя чао, чао, чао. Тази сутрин се събудих и окупатора видях. О, партизани, и мен водете. Прекрасна моя чао. Прекрасна моя чао, чао, чао. О, партизани, и мен водете. Аз готов съм за смъртта. Ако умра, аз партизанин. Прекрасна моя чао. Прекрасна моя чао, чао, чао. Ако умра, аз партизанин, ти трябва да ме погребеш. И погреби ме там в планината. Прекрасна моя чао. Прекрасна моя чао, чао, чао. И погреби ме там в планината. Под сянката на цвят красив. И хората, които ще минават. Прекрасна моя чао. Прекрасна моя чао, чао, чао. И хората, които ще минават, ще ми казват: какъв красив цвят. Това е цветето на партизанин. Прекрасна моя чао. Прекрасна моя чао, чао, чао. Това е цветето на партизанин. Дал живота си за свобода. Каква красива песен, която не е измислена от нито от Горан Брегович, нито от някой съвременен певец. Това е от неизвестен изпълнител и е химн на партизаните, които са се борили против Мусолини и против фашизма. В България е имало едни псевдопартизани, които просто искали да свалят властта и да дойде БКП на власт, които е спорно какви партизани са, но това вече е друга тема. Едно време хората са умирали за каузи, не че сега не умират за каузи, докато аз се разкарвам из гората с един тиган с пилешки филенца пореловски, в масло, черен пипер, босилек и разхождани 2 км. Да, по-късно ще запиша едно видео, което е свързано на тема борби на хората, борби за промени, жертви и ще има забавни моменти, ще се говори за храна, за промени, саможертви и така нататък. Ще се видим вечерта около 9:30, а до тогава не мога да се насладите на моето хапване, дори да отидете при шеф Петров. Никъде не мога да ви предложат пилешки филенца, пореловски, с босилек, в масло, чесън, черен пипер, разхождани 3 км. Никъде не мога да ви предложат, така че ще се видим до вечера, които харесвате видеята ми. И ви е приятно да ме гледате, ударете по един палец. Или пък може в коментарите ми теглите по една путка май, на всеки коментари помагат. Няма проблем с негативни коментари, така че ще се видим до вечера. А сега Сашко отива да остави на майка си пилешките филенца и до скоро. Чао!